Кой е бъдещето и кой е миналото в БСП? Отговорът сега от бившия председател на столетницата, предшественик на Корнелия Нинова, Михаил Миков. Здравейте! Здравейте! През седмицата Кристиан Вигенин каза, че БСП има коалиция на реванш. Вие част от тази коалиция ли сте, господин Миков? Мисля, че сънищата за бели мишки в главата на Вигенин никога не могат да достигнат края. Той твърдеше на Националния съвет, че с напускането на БСП от Народното събрание е блокирана международната дейност на ГЕРБ. А същото време го видях делегацията на Народното събрание при папата по същото време. Така, че... И аз бях там по същото време. Значи, вие сте го видяли. Естествено, той е председател на все пак на комисията, да. И така блокираше чрез посещението при папата. Според мен това като е национална коалицията... визита. Това като... е, според... Аз не искам да защитавам Кристиан Вигенин, но това е национална ама... визита при папата по отношение на 24 май. Аз също смятам, че добре е отишъл и нищо не се политизира. Само, че да казваш, че отсъствието от парламента блокира международната дейност на ГЕРБ, е горе-долу като да казваш, че има коалиция на реванш. Между другото, като казахте за белите мишки, не знам дали сте чели пътеводителя на галактическия стоп-аджи, там се оказа, Рей, Бредбъри ви беше, че мишките управляват света. Така че да не би мишките да се окажат, че управляват и БСП, господин Миков. Мишките са важни, включително и в политиката, и затова хората все повече обръщат глава от нея. Ако слушаме Румен Овчаров, той каза, че вие сте част от миналото, т.е. хората са обърнали глава и заради вас. Ерго, приемате ли подобно? Овчаров, като морален сторжер, раздаваш оценки, е бъдещето на БСП. Не знам дали може да се направи аналогия. Логика, не аналогия това. Да. Това е логическо разсъждение. Да. Щом аз съм част от миналото, Румен Овчаров, който е бил министър при Жан Виденов, шеф на комитета по енергетика, после е бил така. И сега Румен Овчаров казва кой е част от миналото и кой е бъдещето на партията. Апропо, спомняте си, че той доведе Нинова в БСП. Като замминистър директно. Тя беше замминистър, да. Не е минавала. Партиен секретар, общински председател, областен, народен представител, бам, замминистър на Овчаров. Добре, а вие отговаряте ли си защо Корнелия Нинова се появи в БСП? И кой имаше... Сигурно има много въпроси, които ще получат време, ще получат отговор след време в мемуарите. Сигурно има такива отговори. Михаил Мечев, между другото, тук каза, че и тя била се ползвала от задкулисни такива сфери на влияние, така както и хората от опозицията. В правото има един принцип, че който твърди, той доказва. Хубаво беше да го поканите следващ път и да поразкаже повече. Но големия проблем е за политиката. Политиката и пътя, по който върви БСП. Аз смятам, че има трайни отклонения от това, което аз разбирам като социалистически път, като лява политика. Лошото е, че самия разговор, виждате, дори на национални съвети се свежда до процедури, свежда се до персонажи, кой е миналото, кой е бъдещето, кой ще залепи по-ефектен етикет върху друг някой. Коалиция на реванш, човек от миналото. Вместо заговорим за това, защо хората на тези избори, защото това беше повода, не дадаха необходимото доверие на опозицията, което да й даде перспектива. Вашето обяснение? Причините са много и не е само Нинова. Но партията измени на колективния начин на функциониране, на ръководене. Виждате постоянните упреци към Националния съвет. Включително с преки избор се подравя и доверието към Конгреса, като орган на партията, най-широко представителен от 700-800 души. Нали същите тези делегати са избрани от същите тези хора, които биха избирали председател. Второ, стана... Аз всъщност съм участвал в състезание за председател на Националния съвет. Госпожа Нинова също участва в такова състезание, макар че ако отворите сайта на БСП и титулуването е председател на партията. Да, това го казвате, нюанса не е дребен. Никак не е дребен. И отношението към Националния съвет, заклеймяването, етикетите, че не е представителен, е част от убиването на колективното ръководство и превръщането на БСП в нещо като другите. А много такива партии с силни лидери преминаха през политическия небосклон последните 30 години.
Къде БСП оцеля. Да. Къде остана това единоначалие, което преди 89-та година строеше от всякъде? Единоначалието преди 44-та не строеше от всякъде. Димитър Благоев не беше борец за единоначалие. Винаги колективното ръководство в левите партии им дава силата да оцеляват. Да върнем обаче в Да говорим за и за политика малко. Да. Защото е интересно партии, дали очаквате Корнелия Нинова всъщност да се оттегли оставката от. Левите партии не подкрепят военните бюджети и тяхното увеличаване. Ако това се нарича реформа, промяната на позицията и в противовес на решенията на Конгреса да се подкрепи военния бюджет, смятам, че не е лява политика. Левия консерватизъм дори едва ли може да обоснове такова нещо. На следващо място, да допускаш парламента за 3 месеца и половина, когато имаш гласове в Националния съвет, че това е антипарламентарно действие, че няма среда в страната. Всъщност, откъде дойде грешката на Нинова? Тя не прецени вярно политическата ситуация. Тя мислеше, че има условия за предсрочни избори. Смяташе, че ще спечели европейските и това ще отвори перспектива. Елена Йончева се призна, че това било ненужни надежди били създали. Еми, добре де. Извинявайте, кой ако не политиците отговарят за точна преценка на политическата ситуация? Имаше гласове в Националния съвет преди изборите, които искаха оценка на политическата ситуация. Председателя казваше, не, няма нужда. Очаквате ли обаче Нинова утре да се оттегли оставката? Еми, гледам, че кръга около нея, нейното обкръжение, започва да развива такива тези. И Стефан Данилов виждате, и Овчаров, и други. Той има толкова други писма на партийни организации. Сега, тая работа с писмата е знам. Тая работа с писмата се постига сравнително лесно, но не се разчита нещо друго. Че за тези писма се създава конфронтация долу в структурите на БСП, което също уврежда партията. Вземете Старозагорската организация. С 16 на 14 гласа е прието това писмо. Или вземете Пазарджик, където никой не се е събирал, просто на подпис по-активен някой член на партията. Тоест, вие казвате, че писмата от организациите казвам, че са организирани, създават фалшива воля на формациите, казвам, на структури. Казвам, че са организирани тези писма. По-важното е друго, да чуем какво казва заместник-председателя по публичните политики на БСП. Знаете ли кой е той? Не. Стефан Данилов. Стефан Данилов ли? На публичните политики? Заместник-председател по публичните политики на БСП е Стефан Данилов. Той извади призива и аз мисля, че когато той раздава оценки, той не ги раздава само в качеството на артиста, на професора Стефан Данилов. Той е заместник-председател на Корнелия Нинова. Тоест, тя говори чрез него в този момент. Неговото интервю е интервю с Корнелия Нинова. Защото когато човек е във функцията заместник-председател, все пак трябва да се съобразява с това, колкото и артистична натура да е. Да. Как оценявате мандата на Корнелия Нинова? Ами, мога да продължа. Не може да говориш само, че си против санкциите срещу Русия и нито веднъж да не внесеш за 2 години няколко месеца в Народното събрание проект на решение за позиция на България. За да видиш как ще се позиционират политическите сили. За бюджета за отбрана говорихме. Хубаво, искаме държавните и общински болници да не са търговски дружества. Къде е законопроекта, който трябва да реши този проблем? Защо чак сега се сетихме за ДДС върху лекарствата и храните, след като такъв беше внасан от нашата парламентарна група още в края на предишния мандат и го има изрично записано в конгресните ДПС документи? ДПС решиха да предложат... И сега ще се надскачаме. Ема не, сега като се върнахте, БСП говоря като с идеята да се въвеждат промени в КПКОМПИ и в... и да се работи за Лаура Кьовеш, така става. Обаче, да ми кажете, коя е... Тоест, непоследователност в политиката и неизпълнение на политическите решения, които да върнат доверието на лява България към БСП. Обаче пък спечели изборите с Румен Радев. Нещо хубаво, позитивно, смятате ли, че Корнелия Нинова е дала на БСП? Това спечелване на изборите е добро, но оттам насетне позиционирането в политиката. Заявяването на политика в интерес на мнозинството български граждани. И не само заявяване, защото откъм заявяване работата не е толкова зле. Политически действия вътре в парламент. Хубаво, напускаш парламент. Ами тръгни в страната и организирай протестни действия срещу зулумите на ГЕРБ. Върви през
това време апартамент гей, да чухте някакви сериозни събиране на хора по време на кампанията или преди кампанията, когато 3 месеца и половина ти не участваш в парламентарен контрол и не участваш в законодателна дейност. Той Елена Йончева имаше проблеми. По-скоро не Елена Йончева, близки до семейството и също с... Сега, това са персонални въпроси и аз няма да падна на това, нищо да се рова в тях. Тъй като нямаме много време, искам да попитам сега, утре според вас ще се избира ли нов председател? Утре Конгреса поема нещата в свои ръце. И аз много се надявам, че делегатите имат самочувствието, че от тях зависят нещата, а не от тези, които упражняват натиск върху тях. Много се надявам, че делегатите ще мислят преди всичко за перспективата пред БСП, а не перспективата пред един или друг политик, па той, бил той председател. БСП, Националния съвет, е имал много председатели. Важно е утре да се приемат промени в устава, за да се върне, да се нормализира партията. Партията е разединена. Тя има нужда от нормализиране. Колективното ръководство трябва отново да се засили, а председателя, който и да е той, трябва да положи огромни усилия в следващия период и не само заради местните избори. Нормализирането минава ли през промяна на решението председателя да се избира на общо партийни избори? Нормализирането означава привличане на повече хора. Повече ние и по-малко аз. Добре, не ми отговори. Смятате ли, че председателя трябва да се избира от Конгреса или общо партийно? Вижте, смятам, че Конгреса дава достатъчно гаранции за честен избор. Аз съм участвал, избиран съм и съм губил. И сте губили, да. Така че аз уважавам органа Конгрес. А този, който не уважава органа Конгрес, може да иска да го избира и Светия Синод. Утре ще се кандидатирате ли? Не. Ако кого бихте подкрепили, защото Красимир Янков вече обяви желанието си да се... Сигурно има и други желаещи. Валери Жаблянов се спряга. Само че смятам, че по-важното от персонажите, ако утре разговора бъде за персоните, това ще бъде отново грешка. Утре разговора трябва да бъде как партията да се нормализира, как да започне да прави лява политика. Добре. И да я правим заедно. Така ще задам въпрос. Смятате ли, че Корнелия Нинова може да нормализира по начина, по който вие смятате партията, така че да продължи да бъде председател на БСП? Не. Което означава, че Корнелия Нинова трябва да спре да бъде председател. Кой според вас може да извади партията от блокажа, за който вие говорите? Сам човек няма да се справи. И все някой трябва да бъде председател. Трябва тези граници. Все някой ще стане председател. Кой според вас е най-добрия вариант? Не случайно има таен избор. Аз не искам по никакъв начин да влияя. Но за мен е големия въпрос днес не е кой е председател на БСП, а каква политика, страда ли от вождиски настроения, унижава ли органите на партията, подменя ли политиката и същността на Българската социалистическа партия. Всеки, който прави това, аз ще бъда срещу него. И обратното. Всеки, който тези негативни процеси тръгне да ги преодолява, ще го подкрепа. Бихте ли гласували за Красимир Янков? Казах ви, избора е таен. А към момента няма такъв въпрос. Кой? Има ли в момента фигура в опозицията срещу Корнелия Нинова, която да може да реши проблема в БСП така, че вие да се явите и да постигнете един достоен, да кажем, резултат на местните избори? Вижте, ситуацията за местните избори е достатъчно тежка. И този, който ще ръководи партията, независимо кой е, той ще се изправи пред редица проблеми. Най-дребния или не най-дребния, финансовото състояние. Виждате какво се случва с субсидията. Но за това трябва бързина на реакцията, колективно обсъждане и вземане на спешни решения. Отношение към местните структури и неразделянето им на наши, ваши, техни. Защото етикета опозиция го поставиха именно хората от ръководството, които не можеха да намерят други аргументи за различното мнение в партията. Те етикетираха хората, социалисти, включително от Националния съвет, или в областни съвети, или в общински, или от цели организации. Те им качиха етикета опозиция. Тези хора са точно толкова социалисти, колкото и хората от ръководството. Това е ясно. Не е много ясно. Оттам минава разделението. Да ви попитам тогава на финала наистина. До каква степен вие сте оптимист, че БСП ще има пробив на местните избори? Трудно е, но при една добра работа, при едно успокояване на партията, при едно
мотивиране на избирателите и доказване на почтено отношение към проблемите и на местната власт, и въобще на лявата политика, която се предлага, ще има успех. В противен случай демотивацията ще продължи. Недоверието ще продължи да ерозира подкрепата, която вие мерите в процент. Да разбирам, че каквото и да било действие на Корнелия Нинова, с изключение на това да си тръгне от партията, ще бъде негативно. Не от партията. Не от партията, от ръководството. Да. Правилно. Аз мисля, че всеки човек, който е социалист, трябва да помага и да работи за партия. А ако тя не си подаде оставката, какво се случва? Ще видим. Конгресът е върховният орган на партията и всичко е в негови ръце. На тези около 700 делегати. И тук отговорността вече няма как да се крие. Добре, благодаря за този разговор. Ще наблюдаваме много интересно утре конгреса. След малко очаквайте разговора ни с Томислав Дончев.